След кинопремиерите в рамките на 76-то издание на филмовия фестивал в Кан, вечер е време за парти. Намираме се на годишната церемония по връчване на наградите на Шопар, където специален гост ще бъде актрисата Натали Портман. Натали, вие сте кръстница на тази годишната церемония по връчване на наградите. Какво означава за вас тази отговорност? За мен е голяма чест да наградя следващото поколение от таланти Наоми Аки и Дарио Маккормак, така че е много вълнуващо да отбележа това събитие заедно с тях. Прекрасно е, че по време на фестивала има такива инициативи, на които се подкрепят младите актьори, тъй като киното заема важна част от нашата култура. Това е едно невероятно изкуство, в което влагам цялата си любов и подкрепа към всеки, който е тръгнал по този път. Наоми Аки е новата звезда на Холивуд, която покори сърцата на хиляди зрители с образа на Джана от култовата космическа сага Междузвездни войни и Възходът на Скайуокър, след което сбъдна мечтата си да изиграе дивата Уитни Хюстън. Здравейте, Наоми! Тази вечер предстои да получите награда за талант. Какво означава за вас това признание? О, това е прекрасно! Истински празник! Все още се опитвам да осъзная какво се случва. Много съм щастлива да бъда тук. Да спечеля трофея за млад талант е огромна чест за мен. Кан винаги е било място, на което съм искала да присъствам и ето, че се случи. Всичко е страхотно. В България ви гледахме във филма, посветен на Уитни Хюстън. Какво беше чувството да влезете в нейния образ? О, Боже! Огромно предизвикателство! Усещането да се потопя в този персонаж беше толкова комплексно. Беше красиво. Още преди това със своята музика тя беше допринесла много в живота ми. А да се превъплатя в нейната уникална личност за мен беше голяма чест. Сбъдната мечта. Ще съм вечно благодарна за този шанс. Наистина го направихте по прекрасен начин. Ще изпратите ли специален поздрав на почитателите си в България? Hello, love you. Здравейте, обичам ви! Той е млад, красив, с пронизващо зелени очи и прекрасна усмивка, а за актьорския му талант вече се говори в цял свят. Ирландецът Дарио Маккормак изгря в хитовия сериал «Остри козирки» и затвърди любовта на почитателите си с последния си филм «Успех Лио Грант», в който си партнира с легендарната Ема Томпсън. Здравейте, Дарио! Как сте? Приятно ми е да се запознаем. Предстои да получите специална награда за таланти. Какво е за вас киното? За мен това е всичко. Голямо признание от страна на филмовия фестивал в Кан. Киното за мен е най-голямата ми страст. Затова и започнах да се занимавам с него. Да бъда тук е истински празник с всички тези кинотворци от цял свят. Наистина усещането е специално да споделям момента с тях. Съживена картина на Пикасо – грозна красота или произведение на изкуството. Това са само част от названията, с които определят испанската актриса Роси де Палма. Музата на Жан Пол Готие и любимка на Педро Алмодовър беше специален гост на събитието. Здравейте, Роси! Ние сме от България, където често гледаме испански сериали с ваше участие. Тази вечер церемонията е посветена на киното. Какво е за вас да бъдете отново тук на фестивала? Чувствам се сякаш съм си у дома. Идвам тук от повече от 25 години. Била съм част от журито, а миналата година бях в това на селекцията Златна камера. Кан е като мой дом. Винаги е удоволствие да отпразнуваш киното с приятели. То е най-добрият начин да накарате хората да разберат различните, да ги провокирате да се поставят на мястото на другия. Безспорно е много силно социално уръдие. Карате да се замислиш и да осъзнаеш много неща. Бих определила киното като една красива лъжа, чрез която всъщност казваш истината. Гледахте ли вече новия филм на вашия приятел Педро Алмодовър?
Да, разбира се, дори дойдох малко по-рано на фестивала, за да не го пропусна. Филмът му е прекрасен. Както знаете, в него участват Итан Хоук и Педро Паскал. Много ми хареса, но не искам да издавам сюжета. Гледайте го и след това ще имаме много за какво да си говорим. Ще кажа само, че това е филм, който изненадва. Определено. Затова искам да оставя зрителите да му се насладят изцяло, без да знаят какво да очакват. Нека го почувстват. И накрая, бихте ли изпратили специално послание на почитателите на испанското кино в България? Разбира се, кажете ми нещо, което мога да кажа на български. Коя дума искате да научите? Здравейте означава поздрав. Здравейте. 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 It's hello. Yes. Здравейте. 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 А как е любов? Как да кажа любов? Любов. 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 Здравейте, любов.